И здравейте хора, аз съм Простов и днес съм в хома ми в Endergold PvP. Но сега не правя клип тук за да се показвам хома, който е много гадив. Но как ти да е? В кавички. Изобщо не се струва просто хома ми, но става. Ето за тези два специални честа. Това са някакви да са честове. За следващата томбола. Това е един вид мегатомбол, в смисъл не е правил нещо да раздам сега че с прочвърки, но малко по-нормално. Сега ще покажа, значи пак, ако за да се запишете, пишете долу в коментарите запис и името ви в Endergold PvP. В смисъл, някой, ако играе също така от PvP в България в Endergold PvP, ако иска да се запише. Да, значи томболата ще стигна, сега имам 42 сабскрайбера на точно 60 и я тегля. Просто веднага, аз постоянно следа каналът на 60 сабскрайбера и тегля томболата. Значи томболата ще съдържа следните неща. Така, да ни почна да ги изборявам и си ги виждате. Нали? Това е най-хубавото тук. Пише си 5 лопата и тук, нали, голда ябълките и другите неща, но този е малко по-обикновения бонус. Това е често, който ще обясня. Значи, 16 недъбър, 16 ендър перли, 8 gold apples, нямам си на представа колко стака enchant bottle stack, просто спрях да ги броя след 4 стака. Значи тук Fireworks, да, паржоли, нямам си написал колко съм, няма значение, мисля, че бяха 60, Obsidian, TNT, значи тези два сета, значи този сет е Pro 2, този е Protection 3, Protection 3 е бек 1, всичко, но не можах да намеря наградник, така че ще ви дам този. Breaking 3, Protection 4, Taunt 2. Така, другите итеми, които ще спечелите, са тези два меча, Sharpness 4, Fire 2, този лък, Flame 1 и Power 3 и една легендарка. Сори, но толкова фанах от ивента. И да, значи, пак така, за да се запишете, трябва просто в коментар да напишете запис и името в Endergold. Това беше всичко от мен, хора, аз бях Простов и чао!